Оферта няма да ти пусна пич. Улиците ме направиха животно. Не се отваряш интерес да възтърпата пич. Улиците ме направиха животно. Оферта няма да ти пусна пич. Улиците ме направиха животно. Не се отваряш интерес да възтърпата пич. Улиците ме направиха животно. Улиците ме направиха животно. Улиците ме направиха животно. Улиците ме направиха животно. Враца! И преди Печок ни представи, като каза легендите от София, но преди една друга легенда от София. Алекс Спира се качи на сцената. Не знам дали знаете, че миналата година бяха 50 години се празнуваше световния хип-хоп. Горе-долу по това време, ето, горе-долу по това време, преди около 30 кусор години стартира хип-хопа в България. Печок, понеже повечето сте, малко са ще ви кажа как звучеше хип-хопа едно време. Преди разни маркьори. Враца, добър вечер на всички! Ръцете горе! Приближава буря, то са най-добрите хората от гетото. Това ще ви кажеме как беше. Затова този хип-хоп така звучеше 2000-та година. 2001-2002 имаше музика. Отдавна имам интерес, рапирам с винес, не съм от днес. На балъците налагам стрес. Това е моят свят, отворено е влез. Ела да обикаляш свене малко като пес. Не се е променило нищо през годините, когато бях лапе. Помнях пех за римите, неща различни. Вече мене ме вълнуват бакизите в ръката, тях оставам ги да псуват. Така е в квартала, живота си минава. Улична легенда и този хит след мен оставя. Ръцете горе за тези, които ги няма. Спомена го пазе, на сина ти ще разкажа. Завинаги съм фен, в душата ми роден е този ритъм. Да хип-хопа съм възпитан. Останах верен на себе си през годините. За това е респект, когато ме видите. Хип-хоп! Айде брат, заедно с нас всички! Хип-хоп! Знам, че можете заедно с нас! Искам сега да отдадем респект на всички тези хора, които през годините поддържаха тази култура жива. Още от 1988 година сам, когато DJ Станчо записа първото българско хип-хоп парче. Да минаме през IDMC, да минаме през гуми и глави, да минаме през нищо, през хомобиеца в главата, през всички тези, които годините подкрепяха на хип-хопа, тези, които сега подкрепят хип-хопа. Брата, това са почти 30 години, ние сме тук на тази сцена. Благодаря само на лично нещо. Хип-хоп! Чакай! Те преди слезем от сцената, искам само да ви питам, можете ли заедно с мене да пробваме? 1, 2, 3, аз казвам хип, вие казвате хоп. Хип! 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 Това е. И преди да затвориме, искам само да отдадем респект на един човек, който беше един от как да кажа, помогними, един от най-големите лирисисти, един от най-големите, кажи от думата, един от най-големите, нямам думи, трудно е да го описвам. Ние сме деца на комунизма, душевно усъкътени на разпределени към всички камери и кретени. Отричам героизма на вашата философия, казвам не на башията за колониализъм, предрешен като капитализъм, псевдодемокрация и поръчков журнализъм, канибалистичен материализъм, криво разбран национализъм, лъха на фатализъм от всеки атеизъм, който навлиза сред масите, все по-голяма става пропаста между класите. Знам, че ни гласите за новия световен рета, зад гримасите стоят и три без честа сиромасите.